Съвременните маниери за маса. Човек се познава по своите маниери на масата. И това не зависи изцяло от обстоятелството дали познаваме и спазваме правилата. Никой не е застрахован от дребни несръчности, като паднала чаша и петно от сос. Подобна ситуация не е толкова неприятна, ако човек е уверен в себе си. Въпреки това, основните правила трябва да се спазват. Ако се нахвърляме на храната като хиени, ако се обслужваме винаги първи и трупаме планини от храна пред себе си, ако се оригваме, говорим с пълна уста или плюем остатъци от храна по масата, като същевременно тормозим цялата компания с теми, които не са подходящи за маса, не бива да се очудваме, че не ни канят отново. Вярно е, че яденето и пиенето обединяват в едно тялото и духа, но те често поставят на сериозно изпитание взаимната симпатия и високата оценка. Ето защо добрите маниери за хранене са безценни. Можем да съберем положителни точки, ако владеем перфектно маниерите на масата, не само при делови обяд. В личния живот също важи правилото, че начинът на хранене издава характера. Дори правилното използване на приборите е малка тайна, която обаче лесно може да бъде разгадана. Макар че ножът, вилицата и лъжицата говорят своя безмълвен таен език, той лесно може да се усвои. Въпреки че празнични покритите маси лъщят с множеството чаши, чини и прибори, точно там човек може да блесне с уверени и добри маниери. Но преди да се занимаем с ножа и вилицата, би трябвало да погледнем салфетката. Какво казва салфетката? Наличието на салфетка е задължително за всеки ресторант. Обикновено салфетките са поставени прави или легнали в чинията или вдясно от нея. За поставянето и използването на салфетката съществуват много варианти, но едно е безспорно – тя е изключително практична. Салфетката подсказва и кога гостът е приключил с вечерята или просто е станал за малко. Последното би било видно, ако я прегъне веднъж напряко и я постави на стола си от към чистата страна. Ако обаче отново от към чистата страна я постави вляво от чинията, се смята, че се е нахранил. Същото важи и за хартиените салфетки. Те не се подреждат върху чиниите или под приборите, ако се поставят вляво от тях. Препоръка за салфетката. Ако салфетката ви падне на пода, не се притеснявайте, може да се случи на всеки. Помолете сервитьора за нова. При частни събития просто я вдигнете и продължете да я употребявате. Ако домакинът е любезен, той автоматично ще ви донесе нова. Подходящите прибори. Обикновено вдясно от чинията има два ножа, а вляво от нея две вилици. Понякога вдясно или отгоре има плоска лъжица. Най-отгоре са подредени десертните прибори, а именно десертна лъжица, десертен нож и десертна вилица. Вляво има малка чинийка с малък нож. Горе вдясно до ръба на ножа има поставени няколко чаши. По време на хранене вляво се поставя и салатената чиния. Съществува и основно правило, то гласи отвътре навън. Това означава в началото вземете най-десния нож и съответно най-лявата вилица. И в последствие на различните етапи на менюто се движим навътре. Има и задължително правило за храна с вилица и лъжица. Поставяме към устата вилицата или лъжицата, а не обратното. Препоръка: бъдете предпазливи с клечките за зъби. Когато след хранене усетим остатъци между зъбите и искаме да ги отстраним с клечка, трябва да имаме предвид, че това е неприятно за околните. Не че е забранено, особено ако клечките са поставени на масата. Искаме ли да го направим обаче, трябва непременно да поставим ръка пред устата си. За десничарите това означава да поставят лявата ръка пред устата си, а с дясната да отстранят остатъците. А за левичарите обратното. Действайте бързо и незабележимо. Напитки. Съществуват менюта за храни и за напитки. При делови вечери, често на госта заедно с менюто за напитки, се предлага и винена листа. Обикновено към менюто за вечеря ресторантът предлага и препоръка за няколко специални вина, които биха хармонирали особено добре с подбраните ястия. Тук не става въпрос за вино, местно производство, а за такова, което се предлага спрямо сезона. Ако домакинът сам избира виното, то за госта отпада нелеката задача да избира. Все пак изборът дали ще пие вино или изобщо алкохол си остава негов. Почти винаги сервитьорът пита дали господата ще желаят аперитив. Почивка за приборите. Остриетите на ножовете не случайно сочат навътре.
Така отпада рискът да се порежем, когато посягаме към тях. Ако по време на хранене искаме временно да оставим приборите си, например, за да отпием глътка, просто трябва да ги поставим в чинията. Това значи вилицата отляво, а ножът отдясно. Но в чинията без да докосват масата. Началото аператив, а след ястието диджестив. Преди е било прието да се пие аператив за стомашната дейност, преди ядене. Това обаче е тактическият момент в организацията, защото домакинът може да запълни времето до пристигане на всички гости. Гостите се посвещават на аператива и разговарят помежду си. По този начин подранилите не изпадат в неловката ситуация да седят около масата и нетърпеливо да чакат идването на останалите гости. Щом домакините са си поръчали аператив, той гостът не бива дълго да се замисля дали и той да направи същото. В противен случай е по-добре да изчака. Домакинът улеснява гостите си, като каже, например, ще взема кампаре с портокалов сок или обърне внимание на местното пенливо вино, предлагано в ресторанта. Има различни видове аператив. Те обикновено се характеризират с известен горчив или кисел вкус. Типичен аператив са чаша шампанско или друго пенливо вино, кампари с портокалов сок, както и коктейли от рода на джин тоник. След като се нахранят, много хора поръчват диджестив. В някои заведения, например в гръцките, вече е станало почти обичайно след ядене на гостите да се предлага узо за подобряване на храносмилането. Подобни горчивки или вермути има в почти всяко меню. Проблемът все пак е, че тези аперативи и диджестиви, освен полезните билки, съдържат и алкохол. За шофиращите се препоръчват кисели плодови сокове, например грейпфрут, като заместител на аператива. Едно еспресо след ядене също ще подобри храносмилането ви. Еспресото и подобните му напитки се сервират в порцеланови чаши и се пият без малкият пръст да се повдига от дръжката. Това е много досадна грешка. Първо трябва всички чаши и чини да се отсервират и чак тогава да се предложи кафе. Ако вече е бил поднесен диджестив, той може да остане на масата с кафето. По принцип те се сервират едно след друго. Ако евентуално на масата има още чаши с шампанско, те също остават непокътнати. Вино и бира. Често поръчвани по заведенията напитки са виното и бирата. Пивото обикновено съпровожда пикантни или студени ястия. В зависимост от страната производител или от района, в който се консумират, освен стандартните видове, като светла и тип пилзенска бира, се предлагат също тъмна и тип кьонска. Обикновено бирата се сервира в оригиналните чаши на производителя. Чашите за шампанско и бяло вино се държат само за столчето, иначе охладеното съдържание ще се затопли от телесната температура и вкусът на напитката ще се влоши. Това се отнася най-вече за шампанското и пенливите вина. Затоплят ли се, не само вкусът им става будкав и изветрял, но се разваля и визуалното въздействие на напитката, защото в чашата не могат да се образуват характерните синджири от мехурчетата. Кое вино на кое ястие подхожда? Съществуват много видове вина. Често се задаваме въпроса как да изберем най-подходящото за определено ястие. Основното правило е, че бялото вино върви към ястия с бял сос, риба или бяло месо. Червеното вино хармонира най-добре с тъмни и червени сосове, червено месо, сирене, кашкавал и пикантни храни. Розе може да се пие и при двата варианта, но по-скоро с леки храни като риба и спагети. И тук решаваща индивидуалния вкус, но като навсякъде, всяко правило си има изключение. Безалкохолните напитки. Най-популярното безалкохолно е водата. Водната чаша винаги стои най-вдясно, така че да е по-лесно достъпна от винените. Основание за това е фактът, че водата се използва за утоляване на жаждата, а виното подобрява вкуса. Подходящото вино обикновено влияе положително на вкуса на храната. Разбира се, видовете безалкохолни напитки са много. Ако не сте сигурни какво искате да пиете, изберете ябълков сок. Разреден с минерална вода, той е подходящ за почти всеки вид храна, защото действа тонизиращо и е с неутрален вкус. Подходящата чаша. Както не всяко вино подхожда на всяка храна, така и различните напитки се сервират в различни чаши. Чашите за червено вино, например, са по-тумбести и широки в горната си част. При тези за бяло вино е обратното. Те са по-високи и се стесняват към горния ръб. За тази разлика си има причини.
Докато червеното вино трябва да диша, за да разкрие пълния си букет, при бялото вино не е така. Червеното съдържа танини, които действат успокояващо. При затопляне се освобождават летливи аромати, което го облагородява. Така то става по-завършено и нежно. Едва на стайна температура червеното вино разкрива пълния си аромат. Колкото по-голяма е повърхността, толкова повече се увеличава достъпът на кислород. Именно това е важно – кислородът да може да проникне до виното. Правилата при бялото вино са различни. То трябва да се поднася охладено, така че да се запази въглеродният двуокис с него. Това го прави свежо и тонизиращо. За него използваме чаши с стесняващ сироп, така че да не се изпари букетът му. Пенливото вино е специално. Напълнени с шумящото вино чаши трябва да се държат само за столчето. В това число влизат всички видове пенливи, изкрящи и газирани вина. Точно както при бялото вино, топлината и широките чаши развалят вкуса на пенливото вино. Елегантната висока чаша за шампанско дава възможност мехурчетата изтънчено да играят в нея, а вкусът на шампанското да е бълбукащ и свеж. Благодаря ви! Ако вече сте се абонирали за канала ми, палец нагоре. Също така може да подпомогнете и развитието на канала ми с бутона Супер благодарности, намиращ се долу под видеото. Благодаря ви!